Огледайте сега. Гледайте си. Стана... Огледайте сега. Не става го. Това е лимонена киселина. Слагаме първо от нея 2 лъжички. 3, така казваме. После слагаме малко прах. Какъв прах? Червен, Какво има вътре? сода. Сода бикарбонат. Ма нещо ти е много малко содата. Имам. И аз малко ядъче. Гълго по-добре ти сипа толкова лимонена киселина вътре. А, така. Толкова ли си? Още? То ми да разбърка. Леко обаче. Достатъчно да е така. Не знам, ти си химика. Разни части. Трябва да е еднакво. Достатъчно го. Давай, Антония, асистентке. Хубаво. Обръсквайте. Стига толкова. И сега започваме с последната част. Изригване на вулкана. Там да пълни да го. Готови ли сте? Аз не съм. Готова ли си, мама? Ой, да. Леле! Истински вулкан. Ти ще го снимаш? Тонка лекичко. Вау, как изригна вулкана. Стига си бъркал, бе. То се бърка, за да продължи. Тони, наведите се надолу, че само вулкан стана. Колкото зависи колко... Просто сложи малко сода вътре, но нищо. Сложи ли още? Да, Не, сега как слага вътре сода? без проблем слагахме. М? Киселина слагахме. Ето, Разбъркай малко. отново изригва вулкана. Стига. Вау! Разбъркай малко. Браво! Чакай, не е свършило. Вода да помни. Ако питаш мене, просто ти си писалата, която остана това. Мислиш ли? Да, и си пие вътре цялата и това е. И после ще купиш И ново. сипва я. Нали? Да. И лимонена присипка. Да, е. Цялата, нали? И залеги. Гледай какво става. Не пи бе, не спай, това си върви. Ама и вие сте велики химици. Не, изригването на Везуви. Мисля, че трябва да добавя вода. По-малко вълучиш, за да излизаш. Разбъркай, Антония, асистентка. Вкусниска. Браво на вас, страхотни сте.